Здравейте, вие сте с Healthy Morning по единствената здравна телевизия у нас, Code Health TV. Добро утро от мен. Днес наш гост е госпожа Мина Енева, психолог и ерготерапевт, директор на защитено жилище Свети Рафаил и създател на Център за работа с деца с аутизъм Тацитус. С госпожа Енева ще говорим и за последния доклад на Комитета за борба с изтезанията към Съвета на Европа за състоянието на местата за предоставяне на социални и психиатрични грижи в България. Здравейте, доктор Енева. Здравейте. Здравейте. Не съм доктор, за съжаление, обаче. С пожелание да станете. Късно ми е вече. Как сте? Добре, благодаря. За пандемия. Ние работим, така че пандемията е проблем за всички, тежи на всички, но трябва да се справяме в условията на пандемия. Работите и със сигурност има нужда от вас. Вие сте директор на защитеното жилище Свети Рафаил, което е единственото по швейцарски модел у нас. Колко са хората там в момента и какви са грижите, от които те се нуждаят? Тъй като ние съвсем скоро открихме, за сега са 5 човека. Грижите са социална рехабилитация с цел реинтеграция в обществото. По какъв начин работите и помагате за по-доброто интегриране на хората с подобни проблеми? Тъй като хората с психични страдания много често самото страдание води до загуба на умения, дори на най-елементарни умения за самообслужване, всъщност ние се опитваме да възвърнем до някаква степен и разбира се, всеки потребител си има различен капацитет, различен вид страдание, различна степен на страданието. Според ситуацията и възможностите на потребителя, ние се опитваме, доколкото е възможно, да възвърнем неговите умения, да се справя сам с много от нещата, с които е можел да се справя преди да отключи съответното разстройство, но след това предвид самото разстройство е загубил тези си умения. Много ли са вашите пациенти? По принцип България са много и те стават все повече и повече хора, които имат нужда от някаква подкрепа. Забелязвате ли нарастване последните месеци след настъпването на пандемичната обстановка? Със сигурност, слава Богу, нарастването не е в най-тежките психози и психотични разстройства. Нарастването по-скоро е в леки депресии, по-скоро е при тревожните разстройства, което също си иска своята подкрепа и трябва да се обърне внимание на тези хора. Да, когато сме затворени, когато не сме сигурни за утрешния ден, какво и как ще ни се случи, как ще мине живота ни, всеки от нас реагира по различен начин и много хора наистина отключват тревожни разстройства. Неща, които на пръв поглед изглеждат доста подценени, но те са сериозни и не бива да ги подценяваме и трябва да подкрепяме тези хора. Има ли хора, които не си дават сметка за това, че отключват подобни състояния? За съжаление, малко от хората с психични страдания реално си дават сметка. Има някои, които наистина сами търсят психиатрична помощ, но една голяма част не търсят сами. Тоест, близките трябва да ги потикнат да търсят такъв тип помощ. Има ли регистър у нас за хора с подобни заболявания? Има до някаква степен, но в България по принцип с регистрите по отношение на заболяванията ние имаме такъв. При доста от заболяванията той не е добре създаден, така че специално за тревожните разстройства не мисля, че има регистър, който да е актуален. Нека да поговорим конкретно за последния доклад на Комитета за борба с изтезанията към Съвета на Европа. Притесниха ли ви вас тези констатации? Всъщност бяхте ли изненадани от нещо? Защото като че ли не за първи път се посочват тези хронични проблеми във вашата сфера? Не за първи път. Не бяхме изненадани до толкова, доколкото само преди няколко години всички си спомняме Могилино. Там беше ситуацията с деца. Тук е с пълнолетни лица. Разбира се, аз лично смятам, че би трябвало тези практики да се преодоляват и да се търсят други решения.
и смятам, че тук е мястото на точно такива защитени жилища, като това, което ние сме създали, за да могат тези хора да бъдат подкрепени, след като са минали острите им състояния и те излизат от психиатричните клиники, да има къде да отидат. Точно тази междинна грижа на практика липсва. Защото тези хора, когато излязат от болницата, те нямат много възможности. Не им се предоставят възможности, те няма къде да отидат. Остават си или вкъщи тези, които имат късмета да имат близки, които да се грижат за тях. Много от тези хора ходят по улиците, много от хората се намират в други защитени жилища, но това е, междинната грижа е нещо, което с откриването на новата стратегия на Министерство на здравеопазването, където ние сме внесли предложения и бихме искали да участваме в работните групи, смятам, че е хубаво да се подкрепят всички частни инициативи по отношение на психиатричната помощ. Липсата на подготвен персонал, на добри условия или на хуманно отношение според вас е от основните проблеми в сектора? Ами аз лично смятам, че наистина в условията на пандемия психиатричните страдания са като че ли малко по-изместени назад. И това е съвсем нормално. Но аз лично смятам, че психиатричната и болнична, и доболнична, и междинна грижа се нуждае от много подкрепа от държавата. Защото това винаги е сектор, който някак си остава по-встрани. Някак си се дава приоритет на другите заболявания. Това е една, освен социална стигма, която също е много тежка и за пациентите, и за тяхните семейства, и за техните близки, и за намирането на работа. Дори хора, които са способни да си намерят работа, в момента, в който се погледне диагнозата, те биват, казано най-мило, отклонявани от това да бъдат назначени на работа. Смятам, че ако държавата подкрепи персонала, работещ в тези заведения, защото работата е изключително тежка, тя е съпроводена с много бърз и много тежък, много бързо и много тежко износване, тъй наречения бърнаут на английски. За персонала говоря. Персонала трябва да бъде обучаван много сериозно. Хората не са достатъчно научени как да се справят. На Запад си има протоколи как да се справяме, когато един болен е агресивен. Има цели книги, които ни показват, когато един болен е агресивен, първо как да се държим, за да не агресира, след това, когато е на ръба на агресията, какво точно трябва да правим, и най-накрая, когато е вече агресивен, персонала, например, в Англия се обучава на техники за самозащита, като те си имат специални треньори, които ги обучават на тези техники. Ние в България, разбира се, нямаме такива, но смятам, че и в полицията има такъв тип техники. И ако се направи такава стратегия, би могло това да е част от нея, да са включени екипите в тези болници, както и в защитените жилища, да бъдат обучавани как да реагират, ако наистина има такива ситуация, винаги има. Те са неминуема част от нашата работа. Ваш колега, друг директор на Център за хора с подобни проблеми, каза, че по протокол, тъй като говорите за това, че трябва да има някакъв протокол, ред по който да се успокояват агресивните пациенти. Това толкова скандално връзване, за което се говори в последните... То се нарича терапевтична имобилизация, да. Тоест, практикува се, прави се и е по протокол. Аз не мога да кажа, защото ние при нас изобщо нямаме такъв тип неща. При нас те не съществуват. Тоест, при нас, ако такова нещо се случи, ние просто се обаждаме на 112. Идва линейка и съответно пациента бива отведен в психиатрична клиника, където, защото той вече се явява в остро състояние, където лекарите вече решават и психиатрите какво да се случи. Но в психиатриите е възможно и да има, нямам представа, не мога да ви кажа. Но е възможно да има, по принцип има, тази терапевтична имобилизация е за благото на пациента, на околните, нали, пациента понякога може да нарани и себе си. Не винаги той наранява само околните. Така че
Те си имат протокол, такъв специален, по който наистина това се практикува. Доколкото съм чела, най-новите средства с някакви магнити, не съм ги виждала на живо обаче. Кои са най-често срещаните психически проблеми според вас? Вашата практика. В момента, може би във връзка с обстановката, така създалата се, вероятно това са тревожните разстройства. Които обаче са доста подценени. Хората, както ви казах, не се обръщат към психиатър, когато имат тревожно разстройство. Много дълго време живеят с него. Депресивните състояния, леките депресивни състояния също в момента смятам, че са много често срещани. Как се изразяват, как се проявяват и човек може ли да разбере и сам да се обърне за помощ? Ами това са тъй наречените на народен език паникатаки. Не е много роден езика паниката, като... Да, не, става въпрос за така за широката публика. Това са тези панически атаки, които човек получава, изведнъж се задейства автономната нервна система, дига му се кръвното без особена причина, през нощта, примерно, или в някакви моменти през деня, получава сърцебиене, започва да се поти, има чувството, че не може да диша, без да има някаква реална причина непосредствено преди тази паника так. Много ли са хората, които подценяват подобни състояния? Доста са хората до момента, в който това не стане по-често, защото то е доста наистина страшно за самия човек. Човека си мисли, че ще се задуши, че не може реално да диша и това наистина е доста проблемно. Така че в началото ги подценяват, но ако станат по-чести, вече се обръщат към психотерапевти, към психиатри. Нали, това е един комбиниран подход, който се лекува и чрез срещи с психолог регулярни, но понякога трябва се налага и медикаментозно лечение. Споменахте агресията. Това ли е най-честия външен изразител за хората, най-честия външен симптом за хората, които имат по-тежко психично заболяване? Не винаги. Не винаги, но се случва, да. Има хора, които са с разстройства, които са и агресивни. Не винаги. Най-различни са симптомите. Агресията, разбира се, е така доста сериозен симптом, който, пак казваме, притеснителен и за персонала, и за околните, които се намират около болния, ако е автоагресия, пък за самия болен. Зависи от диагнозата, зависи от състоянието на болния. Много е различно. Какво бихте казала на хората с проблеми, които се страхуват или се срамуват да потърсят помощ? За съжаление, в България те са много. Естествено, бих им казала, че в това няма нищо срамно. И разбира се, това, както, което казвам винаги и на родители на деца с аутизъм, че колкото по-рано човек вземе мерки за някакво разстройство, толкова резултата винаги е по-добър. По-трудна ли е изолацията за хората с подобни проблеми сега, в период на пандемия, в който живеем от почти година? Да, доста по-трудно е, защото ако потребителите са в по-тежко състояние, някои от тях не могат много добре да разберат мерките, не могат и да се съгласят с тях, понякога не се съобразяват с мерките и за персонала е доста трудно да ги удържа, да им обясни, че не могат сега да излязат, защото в момента ситуацията е такава. Така че да, по-трудно е и за нас, и за тях. Вие създавате център за работа с деца с аутизъм Тацитус. Много ли са децата, които имат нужда от обособено място? Ами ето и тук няма статистика. Пак, за съжаление, опираме до същия казус. Ние се бориме от много години, сигурно вече 15, да се създаде такава за децата с аутизъм, но все още не е създадена по някаква причина. Стават все повече и повече. Това аз го казвам, виждайки го през моята работа,
и виждайки го през колегите, които са от ресурсните центрове, които са непрекъснато, имат все повече случаи на деца, които се нуждаят от ресурсно подпомагане и които са част от спектъра, от аутистичния спектър. Така че да, много са децата, и тук обстановката също влияе по един много негативен начин, защото пък част от тези деца, много често те не разбират правила, не разбират социални правила, и когато на едно дете му се забрани да излиза, защото има пандемия, но то не може да разбере защо не може да излезе като всяка сутрин между 10 и 11 часа, когато излиза на разходка, родителите съобщават, че има много истерични кризи, децата правят вкъщи, противопоставят се на това да им се нарушава дневния режим, към който част от децата от спектъра са много привързани, те обичат рутината, обичат нещата да са повторяеми, предвидими, така че и там имаме доста сериозни последствия. Другото, което е, че тези деца по принцип предпочитат да не се социализират, една част от тях. И на тях им харесва, когато са вкъщи, пред компютъра, изолирани, но това никак не се отразява добре на техните умения за интеграция и на всичко, което ние се опитваме да градим, за да могат те да станат част от нашето общество. Все пак трябва да имат някакви умения и ние се опитваме да ги съградим. И когато те нямат досег с социума и с техни връзници, всичко, което се опитваме да направим, всъщност е много по-трудно постижимо. Получавате ли съдействие от други организации във вашата дейност? Да, винаги, когато сме поискали, никой не ни е отказал. Макар че смятам, пак казвам, че може би цялата държава трябва да подкрепи и пълнолетните с психични страдания, и децата с разстройства, независимо какви са те. Просто това е една много уязвима група, която има нужда от подкрепа. Смятам, че трябва да се обучи на национално ниво персонала, работещ и в психиатрични клиники, и в защитени жилища, и по детските центрове за деца с всякакъв вид затруднения. Трябва да бъде подкрепен и от държавата, и обучаван. Просто всички трябва да съдействаме, защото това наистина е една много трудна работа, която няма как да се върши без необходимата квалификация и без необходимите компетенции. За финал, какво ноу-хау можем да вземем от другите държави, защото предполагам, че следите ситуацията. Ще ви помоля за кратък отговор. Ами няма как да е кратък. В общи линии всичко трябва да вземем от там. Тук няма... има много неща и много хубави неща се правят. Има добри практики, но честно казано, аз това, което видях там, все още сме много далеч. Благодарим ви, госпожо Енева, за този разговор. Надявам се пак да бъдете наш гост с удоволствие. Оптимистични Мерси. И по-добри новини и резултати от вашата дейност. Благодаря ви за това гостуване в Healthy Morning. Ние честно казано, извинявам се, че ви прекъсвам, но имаме доста добри резултати сред нашите потребители. Имаме хора, които започнаха работа. Всички хора се връщат и успяват да се справят основно с умения за самообслужване, с някаква ресоциализация. Така че ние специално имаме наистина много добри новини. И всичко това е постигнато с един много мек подход, с много насърчаване и с много разбиране по отношение на нашите потребители. Ние нямаме при нас такива, слава Богу. Благодарим ви, госпожа Мина Енева, психолог и ерготерапевт. Healthy Morning продължава след малко. Останете с нас. Здравейте отново, Healthy Morning продължава. Вие сте с единствената здравна телевизия у нас, Cold Health TV. Сега ще ви срещнем с един забавен, но и малко натъжен човек. Динамичен, но често пише за тишината. Със сигурност е много интересен. А това е Росен Карамфилов. Той е син на големия наш художник Колю Карамфилов. Незабравима личност и изключителен талант. Росен е поет, писател, музикант, само на 28 години, автор е на 4 стихосбирки, Орелът и детето, Стерео тишина и Церебрална поезия и Въпреки бурите, както и на великолепния роман Колене, посветен на неговият баща. Здравейте, господин Карамфилов. Здравейте. Здравейте.
Започвам с един цитат от ваше произведение, който ми направи огромно впечатление. Казва се «Между зимите». «Моят проблем е мозъка, днес най-големият ми приятел и най-големият ми опонент. Какво е усещането ви днес в разгара на тази пандемия? Наистина ли това е, което най-много ни пречи?» Ами, със сигурност да, доста ни пречи, защото много промени живота ни. И аз не знам в момента да има по-актуална тема от пандемията. И покрай това всъщност се забравя, че живота всъщност продължава, в крайна сметка, въпреки всичко. Каквото и да се случва, както и да, каквито изпитания да следват, винаги има надежда, винаги има някаква светлина в края на тунела, поне. Така че би трябвало и това да мине някак. Как минава за вас настоящото затваряне, второто затваряне? Честно казано, второто затваряне минава доста по-леко от първото. При първото затваряне ми беше доста тежко психически. Смисъл, защото никой от нас не знаеше какво се случва и въобще какво предстои, докато сега някакси съм по-спокоен, по-подготвен, ако щете. Някакси няма го това напрежение, едно такова, че не сме свободни. Се занимавате с много неща, за какво имате и за какво не ви остава време, когато всички трябва да сме си повече вкъщи по време на тази изолация? Имам време за доста неща. Ами най-вече не ми остава време да прочета всички книги, които искам, защото аз чета страшно много. И в общи линии ми се иска още повече и още повече и още повече, а пък ежедневието, въпреки всичко, макар и да сме затворени, пак си тече. Живота пак си тече и някак си мисля, че би било доста добре да оползотворяваме времето, което има в момента, така наречено свободно време, по възможност, ако има как да не е свободно, ами да е взето с някаква дейност, някаква активност, ще ни бъде доста по-лесно то да минава. Успява ли според вас изкуството да се превърне в заместител на комуникацията? Ами, да ви кажа честно, нищо не може да замени комуникацията и то живата, истинската комуникация. И говоря за това, че в последните месеци всичко стана онлайн. Онлайн обучение, онлайн срещи, онлайн, нали, всичко онлайн. Но това лично за мен е, честно да ви кажа, нали, свиква се с това, все по-свойствено става, но си мисля, че нищо не може да замени човешкия контакт и това да проведеш един нормален разговор. Лично това ли ви липсва най-много? Срещата с хората? Разбира се, и след това естествено нареждам най-вече липсата на всякакви културни събития в момента, от типа на литературни четения, концерти и така нататък. Това е много голяма част от моя живот и в момента ми е чак странно. А вие записвате ли музика в момента? Пишете ли стихове? Имате ли нещо, което посветихте на настоящата ситуация? Преди няколко месеца, по време на първата карантина, направих една онлайн стихосбирка, която се казва «Напукна изолацията» и която се разпространяваше само дигитално, т.е. хора, които искат да я прочитат, просто ми пишат и нали, съответно се здобиват с нея. А иначе, по принцип, преди няколко месеца излезе първото авторско парче на моята група Erase the Poems. И така, доста успешно, радва се на доста голяма гледаемост в YouTube. Иначе, преди седмица записах един нов кавър, който скоро ще излезе и така чакам с трепет. Постоянно, аз съм постоянно в музиката. Вашите стихове също се разпространяват изключително много и често в интернет. Радва ли ви това, вместо от уста на уста, от профил на профил? Ами, да, щеше ми се да е, ако може и от уста на уста, но и от профил на профил става.
не е лошо това нещо. Въпросът е, че примерно тук има една тънка граница, затова примерно, нали, един автор може да бъде много известен в, да речем, социална мрежа или така и така, много споделени да бъдат неговите стихотворения. А когато имаш проблем с това да отделиш, примерно, да речем, 10 лева, прозаично звучи, но е така, 10 лева за негова стихосбирка, нали? И това е като все едно да можеш да си свалиш албума на любимата група, нали, по пиратски път, вместо да си го купиш. Еми да, ама не е съвсем окей, защото все пак, нали, то може нищо да не е, но за един автор, за един пишещ човек е много важно именно книгите му да достигат до хората. И за мен, честно казано, това е по-ценното. Иначе е много добро, много е хубаво това внимание и честно казвам, ме прави щастлив, просто искам да напомня все пак, че аз имам и издадени книги. Получавате ли обратна връзка с вашите почитатели? О, разбира се, всеки ден. Всеки ден. Всеки ден има някой, който ми пише дали ще е за някаква моя книга, дали някаква песен, че е чул от всичко, което съм записал, дали ще е нещо друго. Дори напоследък започнах и да рисувам, което е много странно за мен. Моите опити в това нещо са отпреди доста години, но още докато баща ми Кольо Карамфилов беше жив. И ми е много странно, защото с някакси голямо закъснение е сега от преди месец-два отново започнах да рисувам. И голяма радост. Вие представите и някои свои творби във Facebook профила си, включително и това, което рисувате. Това не е ли пък по-лесният начин, тъй като казахте, че получавате обратна връзка, затова хората да ви пишат, да получавате техните отзиви? Ами, това, което съм забелязал, значи за масовата публика, така да го кажем, без, нали, абсолютно да искам да засегна никого, за масовата публика е много по-лесно да приеме нещо, което е визуално, дали било то музикален видеоклип или картина или нещо, разбирате ли? Много по-бързо смилаемо е от, да речем, едно литературно произведение с висока художествена стойност. И в общи линии, да, доста сериозни реакции има за моите картини, което, честно да ви кажа, ме изненадва. Тъй като аз нямам претенция да бъда художник по никакъв начин, т.е. никога не съм се приемал за такъв, нито съм учил в някаква академия или така, просто единството, което така ме е водило през цялото време е естетическия ми вкус, който, нали, е изграден с годините. Като гледаш в дома си цял живот едно голямо изкуство, каквото е това на баща ми, и някакси придобиваш, как да кажа точно, една така висока представа за красиво. Казахте, че сега сте започнал да рисувате. Повлия ви обстановката, здравната и социална ситуация в страната ни и света? Да, разбира се, използвах един вид рисуването като, как да кажа точно, не знам дали терапия е точната дума, но като начин да ми улекне, т.е. малко преди второто затваряне, една вечер просто реших и си казах: я да пробвам да видя какво ще стане 10 години по-късно. И всъщност картините започнаха да излизат доста по-успешни и доста по, за мен лично, красиви и завършени спрямо от това, което съм рисувал преди, да речем, 10 години. И интересното тук е, че аз правя лайвстримове, т.е. рисувам част от картините на живо. Т.е. в момента, в който пускам лайвстрима, и има много, много добра обратна връзка от хората по този начин, т.е. все едно ти си сред тях и правиш нещото на момента. За мен лично това е много хубаво нещо. Успявате ли да останете дисциплиниран по време на пандемията и сега по време на втория така наречен мек локдаун? Наблюдавате ли хората да са толкова дисциплинирани?
Ами, да ви кажа честно, налагани сте да сме дисциплинирани. Има хора, които не са дисциплинирани, те не бяха в общи линии и преди и сега им е все тая, защото може би някой представа всъщност, че ситуацията е доста, доста по-сериозна, отколкото си мислят. Лично около мен е, слава Богу, много близки хора от близкото ми обкръжение, т.е. роднини и така, няма все още сериозни сблъсъци с вируса, но доста мои познати минават и минаха през него и горе-долу имам представа за какво става въпрос. Не мисля, че е нещо, което трябва да се подценява. Повтаряме си, че след края на тази пандемия, дай Боже да е скоро, ще бъдем по-добри. Вие как мислите? О, дай Боже! Добротата е единственото нещо, което може да ни спаси, да ви кажа честно. Клишето е, нали, един вид изкуството ще ни спаси, но аз не бих искал в момента да проповядвам такова клише, защото окей, то може и да е вярно, но много по-важно е да сме добри хора. Сърцата ни са в покой. Сърцата ни могат да бъдат в покой само когато сме себе си в истинския смисъл на думата. С кой от вашите текстове бихте така свързал ситуацията и описал настоящата ситуация в момента? А с кой от моите текстове? Да, с кое произведение текст? Това е много интересен въпрос. Да ви кажа честно, ами не съм се замислял много по този въпрос. Може би в момента пиша по-скоро това произведение. Става въпрос за втория ми роман, който е много обвързан. Много обвързан. Честно да ви кажа, не бих искал да разказвам в детайли за него, но бих искал така леко да повдигна завесата, казвайки, че там вратата е основна метафора и затворената врата и отворената врата всъщност са преминаванията на героя през собствения му живот. И вратата като метафора в този случай мисля, че е много силно свързана точно с и с локдауна, и с ситуацията и така нататък. Доста ми повлява и ми помага в момента на основата на това, което се случва, да изградя една атмосфера за този роман. Надявам се през следващата година да успея да го завърша и да го издам. Ако говорим метафорично, какво ще видим според вас след края на пандемията от другата страна на вратата? Дай Боже да видим пътя към спасението и към онзи живот, който живяхме само преди няколко месеца. Защото в момента този живот ми се струва доста далечен и доста различен от нормалния живот, в който бяхме свикнали. И мисля, че би трябвало от другата страна на вратата да видим един път. Успяват ли според вас маските да скрият усмивките ни или все още си личи дори по очите, че сме усмихнати сега и в време на предколеден и коледен дух? Дано да сме усмихнати. Аз забелязвам и доста тъжни и доста разтревожени лица. Но наистина мога да ви кажа, че усмивката е... как да го обясна точно, аз не знам. Усмивката е начин да пренастройваме духа си. И една усмивка понякога може да ни спаси наистина, дори в най-безизходната ситуация и в най-голямата безнадежност. Знаете ли, много по-страшно е да загубиш някой близък, който е бил цял живот твоя опора и изведнъж тази опора да рухне, отколкото два месеца си постоиш вкъщи. Особено когато има нужда от това. Вашето мнение за мерките като цяло и в частност съобразени ли са те според вас с нуждите на хората с увреждания? Ами вижте сега, нищо не е съобразено в тази държава с нуждите на хората с увреждания. Не искам да звуча песимистично, искам да звуча като реалист
И като човек, който 28 години се сблъсква с тия неща, значи при положение, че може в възлови сгради и важни места да няма асансьор, и дори да има асансьор, този асансьор през 70% от времето не работи и рампите да са направени абсолютно проформа, т.е. им предвид, окей, има една рампа, ти я виждаш, обаче тя е толкова странна, че ако един човек тръгне да изкачва по нея, то вероятността да те обърне и ти да се претрепеш едно по-голямо, отколкото да се качиш горе. Също и с инвалидните места, поставени на възможно най-абсурдните и тесни места по улиците, колкото да ги има, но не и колкото на човек да му е удобно да си слезе от колата и да продължи да върши нещо. Нали, казвам ви само два такива по-ярки примера, да не говорим, че мога да говоря за това с часове, няма да ни стигне предаването. А смятате ли, че има достатъчно обществени дискусии по темата? Преди време в нашото студио беше и Петър Кичашки от Комисията за защита от дискриминация. Той смята, че по-скоро това не е така. Често оставаме слепи и глухи за исканията на хората с увреждания. Той също потвърди и думите ви, че голяма част от обществените и дори частни сгради нямат достъп за хората с увреждания. Петър Кичашки е един прекрасен човек. Аз го познавам и лично. Поздрави за него. Ами, абсолютно е прав. И това може да ви окаже само човек, който наистина се сблъсква с тази трудност всеки божи ден. Аз мога да ви наведа и на една друга така тема. И тя е примерно за личната помощ. Не може един социален асистент да взима 3 лева и 50 стотинки на час за своя труд, разбирате ли? Не е възможно, не е редно, не е правилно. Това никъде го няма. Аз съм живял в Виена 8 месеца. В столицата на Австрия. И там просто нещата стоят по съвсем, съвсем друг начин. Нали, не искам да сравнявам, знам много добре колко са по-напред от нас и така, че сме малка държава, бедна и така. Но обаче за едни неща има пари и финансиране, за други неща няма пари. За хората с увреждания, аз и няколко пъти съм го казвал, обвиниха ме в черногледство за това, което казах, но за мен лично това поведението на държавата, чисто като социална политика, някак си ми подсказва, че това е някакъв страшен геноцид. Просто зверски, отвратителен геноцид, който не знам и аз. Какво от първо лице... Какво първо бихте направил, ако имахте възможност, за да подобрите начина на живот на хората с увреждания? О, много неща бих направил. Първо, нека да кажем така, парите не са всичко, но само с пари стават нещата. Да може да има по-добро финансиране, да може да асистентите да получават едни по-добри заплати, съответно да има една по-прозрачна схема за наемане на такива хора, не да си намираш някакви хора, които са буквално хванати от улицата и после те да се оказват крадци и какви ли не, защото и такива случаи съм имал. Просто как да ви кажа, най-малкото със създаването на институция, която да може да се грижи за всички тези елементи, които са свързани с нормалното битуване на един човек в това състояние. Вървим към края на разговора ни с вас. Пожелание за празниците? Да завършим с нещо позитивно. Пожелание за празниците? Аз лично си пожелавам, въпреки ситуацията, да можем да бъдем максимално заедно. И дето се казва... да превъзмогнем тази трудност, защото нямаме просто друг избор, в крайна сметка. И ние ви го пожелаваме. Много благодаря за това включване в Healthy Morning онлайн. В предаването се включи Росен Карамфилов. Благодарим ви. И аз благодаря. Всичко добро. Това е и краят на днешната Healthy Morning по код Health TV, единствената здравна телевизия в България. Хубав ден и бъдете здрави!